За 35 години България има нещастието да бъде управлявана от какви ли не мошеници и крадци. Всякакви. Един след друг. Последните правителства са еманация на това нещо. Обаче никога, абсолютно никога в най-новата ни история не е имало такива некомпетентни мнозинства, изпълнено с хора, които не знаят къде се намират, приемат конституции, приемат всичко това, което искат като законодателство, без да знаят какви ще са последствията. Дори не се вслушват в трезвия разум на професионалистите. Еманация на това неможачество, на тази безпринципност, на тази, така меко казано, на този непрофесионализъм е ПП и ДБ. Хора, които промениха законодателството в сектор здравеопазване, само за да могат да си набутат своите калинки, така наречени професионалисти. Нещо, което стана факт и ние гласувахме против. Когато това нещо стана и предложиха за шеф на Здравната каса лице, което впоследствие излезаха множество доказателства, че е намесен в, меко казано, съмнителни схеми за крадене, източване, както искате го наречете, беше съвсем естествено да сме против. И това беше изкарано не от друг, а от коалиционния им партньор ГЕРБ. ГЕРБ, управляващите с ПП-ДБ. Тези, които обясняваха, че никога повече с мафията. Бойко, никога с теб. И същите тези изкараха председателя, шефа на Здравната каса, какъв мошенник. И съвсем естествено беше ние да гласуваме против. Еманацията на това неможачество от страна на ПП-ДБ стигна обаче, когато коалиционните им началници от ГЕРБ предложиха подуправител на Здравната каса. И те почнаха да обясняват как, ПП обясняваха как този предложен от ГЕРБ е същия крадец като техния. Ама разбирате ли, не трябвало да има втори крадец в Здравната каса. И точно заради това не трябвало да бъде подуправител. Тогава ние от ВЪЗРАЖДАНЕ, да обясня на плачевния областен управител на Пловдив, който си дере ризата тук в зала, ние не гласувахме. Ние не гласувахме, защото за разлика от вас имаме някакви принципи. За крадци и мошенници няма да гласуваме. А вие сте изтъкани само единствено от крадци и мошенници и голямата си част неможачи, не ставащи за нищо. За нищо. Това сте вие. И в момента имаме ситуация, в която новото правителство не маха, а казва, принуждава най-вероятно вашата изтривалка, вашия схемаджия да напусне Здравната каса. И той си подава оставката. След като си излезе доказателства, че той е схемаджия, естествено, че ние ще подкрепим неговата оставка. Напротив, той трябва да бъде разследван, съден и вкаран в затвора, ако има нужните доказателства. Съвсем естествено е вие като неможачи да предложите подуправителя заедно с него да си заминат. И ние ще го подкрепим, защото сме последователни, защото всичките ви схеми трябва да бъдат изкарани наяве. Защото вие освен да прислугвате на ГЕРБ и да седите в скута на Пеевски, за друго не ставате. Защото сте неможачи. За нищо друго. Даже не може да крадете. Защото тръгнахте да овладявате митниците и тия тук на първия ред ви набиха канчетата, даже и митниците не може да овладеете. Защото искате да летите на едно. Заради това. Защото всички чухме как Денков се молеше на Пеевски да се върне в залата. Пред всички. Това сте вие. Неможачи и схемаджии, които се правят, че могат да делят на едно. Не можете да делите на едно. Вие сте неможачи и трябва да бъдете премахнати от нашата история, защото сте срамно петно. Господин Ганев, като стана дума за очевидни и за плоски неща, обяснете, че на очевидните и плоски представители на МППДБ, че те приеха този закон, по който всъщност бяха избрани тези представители. И още нещо им обяснете. Ние тогава в нашата група много се смяхме. Припомнете им го. Защо? Защото когато има такива изключително неадекватни представители, на която и да било част от българския народ, във всеки един удобен случай ние сме се възползвали и ще продължаваме да се възползваме от това да ги скараме с техните партньори, понеже са толкова елементарни и толкова неграмотни и толкова неадекватни, че който не е решил, той не ги е прецакал. И това направиха и техните партньори, въпреки че им го казахме, че така ще стане в крайна сметка. Така че в този случай на практика ние им дадахме поредния урок. Как може да направим така, че да се скарат дори самите те помежду си, въпреки че обясняваха и се молеха
на ГЕРБ и на ДПС да подкрепят техния кандидат. Господин Иванов, господин Арабаджиев, за разлика от вас, ние от ВЪЗРАЖДАНЕ се борим от много години да влезем в парламента. За разлика от вас, ние не сме спуснати от Американското посолство, не сме били канадски граждани, които по стечение на обстоятелствата да са станали министри, заместник-министри, депутати или какъвто и да е било назначен чиновнически сан в българската администрация. Ние сме извървяли своя път. И сега да ви кажа, тъй като вие нямате никаква представа какво се случва в политиката, не само в България, по цял свят, в реалната политика, където има демокрация. Работа на опозицията не е да подкрепя каквото и да било на управляващите. Никаква работа. Когато има коалиция, която управлява, работа на опозицията не е да подкрепя едно от двете лобита в коалицията. Ние нямаме работа да подкрепяме било вас, било ДПС или ГЕРБ. Нямаме такава работа. Ние сме опозиция. Българският народ те казва в този момент: имате толкова гласове. И ние няма как да гласуваме каквото и да било. Наше усмотрение е дали да гласуваме против или да се въздържим. Това е наше усмотрение. Ние сме опозиция, да ви го кажа. Сега, по отношение на другото. Също основни неща в политиката. Когато опозицията трябва да се съобрази с това, че вие като управляващи сте променили закон, ние работим по този закон. Именно вие като управляващи променихте закона и казахте, че подуправителя се избира от Народното събрание. А го направихте това, защото сте неможачи и защото разчитахте, че ще ви минат всичките назначения. Именно защото не ставате за нищо. И тук за първи път видяхте как ГЕРБ и ДПС ви унижиха и ви наведоха. След което стана с Конституцията, сега с правителството, което ви управлява и нас управлява. Защото сте неможачи. Също нещо в Здравната каса. Това сте вие. И точно заради това, тази ситуация, ние като опозиция имаме точно ясни правила и как действаме. Но вие сте спуснати, вие сте хора неможачи, нямате представа кой е назначен за областен управител. Било то за Пловдив, за Разград или за където и да е било. Събрани от кол и въже. Нямате никаква представа за какво става дума. И вие го видяхте тук. Променихте обаче, за съжаление, Конституцията. И сега всички страдаме заради това какви сте вие, какво правите. По отношение на търговете за лекарства. Господин Арабаджиев, жалко е за нас като държава, че вие бяхте председател на Социална комисия. Жалко е. Но сега да ви го кажа, тъй като това ви е една от основните опорки. Има позитивен списък за лекарства. Те са фиксирани като цени. Дали сте частна болница, дали сте държавна болница, няма никакво значение. Там е казано, да кажем, аспирин 10 лева. Вие като сте частна болница, дайте документ, фактура за 50 лева. Ще ви сплатят 10. Дали ще проведете търгове, има пределна цена. Вие като управляващи обаче, като имате шеф на Здравна каса, защо не смъкнахте цената, по която може да се изплаща? Защо? Да ви кажа ли защо? Защото сте схемаджи. Защото ние искаме да няма плащане на частните болници от страна на държавата. Частна инициатива, приветстваме, подкрепяме, но не и за частни болници. Изцяло всичко да отива за държавни общински болници. Но вие сте схемаджи. Но за съжаление даже не сте изпечени схемаджи като ГЕРБ и ДПС. Защото сте неможачи. Искате да делите на едно, не става. Тия, на които им седяхте в скута, ви показаха, че няма да ви минат номерата. Затова в момента ви разкарват пуделчетата, пачките и ще ви навеждат до край.